Разделихме листа за желето от въз в две тенджери. В тази тенджера вече ври. Точно 3,5 минути ще ври. Направих си часовника. И след това ще разпределя в буркани, които съм ги заляла с гореща вода, за да са топли, както и капачките. А другата част е на другия котло, в тази голямата тенджера. И така ще покажа по-нататък. Едната тенджера е готова. Ето точно 3,5 минути си врям. И сега прехвърляме в другата, в балканите. А ето си преместих другата тенджера тук, за да може да ври на този обикновения котлон. Така. Сега започваме с пълненето на буркани. И сипваме водата тук. Така ще напълваме всичките буркани, които сме ги приготвили. Получих 16,5 бурканчета. Ето това е остатъка с желе от бъс, които са още горещи, но ще прекратя видеото, тъй като батерията ми пада. Така че опитайте, превъзходен е, много е вкусен. До скоро!